Утро. Епизод номер 146 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е шум или сигнал. Честно казано, тази тема върви ръка за ръка с всички класически теми по управление на времето, фокусирането, целеполагането и така нататък, но е на малко по-оперативно ниво и малко по-невидима е и би била изключително полезна с едно основно нещо, а именно да се запитате вниманието и времето, което отделяте на всички неща, които правите в момента, дали са шум или сигнал. И нека да ви подскажа, че отговорът няма да ви се появи прекалено бързо, тъй като основното нещо, което еволюцията ни е подарила, е да обръщаме внимание на шумните неща, на опасностите, на бедите, нещата, на които ако не се реагира бързо, всъщност могат да имат фатален, а в някакъв случай може би и летален изход. Та природата ни не ни е направила еволюцията или по-скоро или законите, които действат от книгите на Дарвин, не ни е подготвила за работата, която всъщност в момента като ръководител на екип имате да правите, а именно да прекарате повече време в стратегическо мислене, в тишина, в анализ. Не, че това е най-важното нещо, но това е едно от важните неща. Тоест, ако като ръководител на екип се замислите и погледнете, особено ако вече имате 10-15 години зад гърба си като ръководител, може да забележите как изглежда траекторията и каква част от задачите, с които сте се занимавали, в коя от тези три категории попада. Първата категория е по-скоро оперативни, след това отивате към тактически и вече по-към финала, към стратегически задачи. Та мозъка ни и вниманието ни е така са създадени да обръщаме повече внимание на оперативните неща, което до голяма степен е много полезно тогава, когато трябва да се гасят пожари, трябва да се координира действията на много страни, но фокуса върху оперативните неща е свързано с голямо шумопоглъщане, целият шум, който е около вас, и всъщност и там съотношението между шум и сигнал е доста добро, в някои случаи може да е дори 1:1, т.е. всяко нещо, което е шум, да бъде и сигнал. Но нека всъщност две думи да кажа какво имам предвид под шум и сигнал. Под шум имам предвид всичко, което се случва, обстоятелствата, информацията, която идва към вас от външната среда, която обаче т.е. тя достига, т.е. има някакво физическо така проявление, не задължително шума да е само аудиален. Под шум имам естествено предвид всички имейли, които получавате, хората, които влизат в офиса ви. Шум е просто цялата информация, която засипва съзнанието ви в един нормален работен ден. Сигнал обаче, какво представлява сигнала? Сигнал е информацията, пак отново всички сигнали притежават характеристиките на шума, но сигнал е нещо, на което наистина трябва да обърнете внимание. И нека да ви дам няколко конкретни примера за шум и сигнал. Шум може да бъде всяко нещо, което създава някакво неудобство, да речем, в офиса. Като това, че хората ви в момента са в офиса с възможно най-висок клас на оборудване, т.е. по отношение на шума, прахови частици, светлина, всичко е перфектно. Обаче има един или двама човека, които никога не са доволни. Или им е прекалено шумно, или малко една част от деня им е много топло, друга им е много студено, или каквото и да е. И в същото време същите хора, които седят на 15 см разстояние от тях, не виждат особено голям проблем. Нали, това не означава, че хората нямат причина да се оплакат, ако не се чувстват добре в офиса си, но това е шум. Тоест, ако е направено всичко възможно, за да имат добри условия за работа, и въпреки това, тъй като температурите е с половин градус по-висока или по-малка, и това пречи на някой, той непрекъснато всеки ден това нещо го ескалира или се оплаква, това просто е шум. Но този шум може да е сигнал, ако вече няколко хора
има такива оплакания и всъщност това не е просто шум, това може би е сигнал за това да се предприемат някакви действия и може действително в прекрасен офис да работите, обаче да има някакво студено течение, да речем, или нещо във въздуха от някой климатик да духа и наистина хората да имат основание. Тоест, и това е много трудно, това е много прозаичен пример, нали, с климатиците и с шума, с топлината и светлината в офис. По-интересно и по-трудно става да разпознаете шума от сигнала, тогава когато става въпрос в другия вид общуване, като се започне в срещите, т.е. това, когато си, дори когато си имате пълна адженда за срещата, и хората, това, което го правят като изложение на темите и проблемите, които имат за справяне, каква част от тях е шум, т.е. неща, които са не толкова съществени, просто са плотна от една страна на фантазията, от една страна на въображение, на страховете, проекция на страховете на хората и какво от всичко, което каза, всъщност е сигнал, нещо, на което трябва да се обърне внимание. И една от причините да направя този епизод е всъщност да ви подскажа за една опасност, която забелязвам, че съществува, а именно, че има склонност хората да обръщат внимание на някои неща, просто защото са много шумни. Тоест шумен шум. Тук малко тавтология се получава, но какво имам предвид? Ами, може в организацията ви да има по-сериозни проблеми, за които обаче, ако хората, които се справят с тях, са просто фокусирани върху тяхното решаване, но те, да речем, казват за определен проблем един път в месеца, че съществува, той има голям импакт върху бизнеса ви, но просто защото не са достатъчно шумни, не му обръщате достатъчно внимание. И в същото време има хора, които при най-малкото дразнение от външната среда превръщат най-малкото дразнение го превръщат в повод за голямо шумоотделяне. Тук много думи се родиха в този епизод, за които въобще може би да не съществуват в речника. Но това, какво означава това шумоотделяне? Това означава, че те си мрънкат и си говорят за нещата, които тя ги безпокоят. Обаче в контекста на голямата картина, на целия екип, на цялата организация, техният шум не е истински сигнал, но опасността, за която говорих, е, че много менеджери се изкушават да потушават шумове, а не да търсят сигнали. Какво означава това? Потушаването на шумове е просто да отделите време, внимание и енергия за нещата и към хората, които са най-шумни, т.е. които най-много се оплакват, най-много мрънкат, което не е задължително да означава, че проблемите, които те повдигат и за които ескалират, може би не са най-важните. Но просто за да извадите това камъче от обувката си, за да потушите този шум, отделяте доста често непропорционално много време на шума, вместо да работите върху сигнала. Сигнала – нещата, които има значение да бъдат адресирани, има значение да бъдат анализирани, да се предприемат някакви действия за него. Това беше за днес. Шум или сигнал. Така че каня ви да се замислите, има ли при вас тази предразположеност да обръщате внимание повече на шума, вместо да разпознаете сигнала. И как работите, когато има прекалено много шум около вас. И шум тук нямам предвид отново физическия шум, а многото така обстоятелства на информация или притеснения на хората, които всъщност не са истински притеснения. Те по-скоро са проекция на техните страхове, отколкото на действително отразяване на реалността. Замислете се, имате ли тази предразположеност да реагирате към потушаване на шума, вместо да работите и да търсите работа с сигналите от вашата работа. Това е за днес. Хубав ден и до скоро!